Приднестровието, когато започнат да загиват в Молдова или някъде другаде. Може би ще говорим точно толкова, колкото говорим за загиналите българи в Украйна. Нищо. За изказване господин Анастасов, заповядайте. Следващ заявил изказване господин Хрисимиров. Госпожо председател, опорките на някои са останали тук. Го предадете директно или през някое посолство. Конкретно едно. Благодаря ви, госпожо председател. Аз ще ви оставя да се наквакате коца и тогава ще говоря. Давай. Наквакайте се. Наквакайте се. Господин Анастасов, моля ви, внимателно. Ама вносителите на вота, госпожо председател, искат да си квакат от блатото, аз предлагам да си ги оставим от нашето време, да се наквакат и тогава да говорим. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми заместник министър-председатели, уважаеми членове на Министерски съвет. Моля колеги за тишина в залата. Наслушахме се на достатъчно изпълнение. Госпожо председател, Костадин Костадинов говори на чужд език в залата. Моля, направете му забележка. Наслушахме се на достатъчно изпълнение от партия реплика-дуплика. Очевидно е, че те ще превърнат и този вот на недоверие в поредното си изпълнение, което всички им е втръснало, да говорят едни и същи неща по един и същи почин, който е крайно досаден дори и за техните сами членове на групата, както виждате много добре. А иначе вотът е направен по един изключително грозен повод. Злоупотребява се с болката на едно семейство, на един достоен българин, светла му памет, на капитан Марин Маринов. Отделно от това вносителите се опитват да противопоставят и различни групи на българското общество, което е изключително грозно и опасно. Това няма нищо общо с националния интерес на България, камо ли с нейната външна политика. Така че докато не излезат официалните доклади, както каза министъра, тази тема ние тук наистина няма как да я коментираме. Вносителите на вота много ясно са заявявали много пъти, че искат да напуснем всички международни организации. Това поне е едно от малкото неща, които те заявяват честно. Искат да напуснем НАТО, искат да напуснем ООН, СЗО, Европейския съюз, всичко друго. Съвета на Европа и каквото искат. С едно малко изключение. С онези те не искат да напуснем онези руски организации, за които тук се тръшкат дори с отделни изслушвания. Именно като Международния ядрен институт, за който явно само те са чували, тези видни ядрени физици в дясната част на залата. Хубаво. Аз обаче ви предлагам от тук нататък вие да не говорите за провал на българската външна политика, защото външната политика на България е едно от малките неща, които са консистентни през последните години, с малки изключения и точно там не може да се говори за провал. Аз ви предлагам да говорите за вашия провал, да отклоните българската външна политика от ясния курс. Защото вие се опитвате това да го правите от години, откак сте тук в този парламент, колеги от ВЪЗРАЖДАНЕ, и не ви се получава. Просто не ви се получава. Госпожо председател, предлагам Цончо да го вземете да ми пише субтитри, докато говоря. Мисля, че ще е много полезно за публиката. Моля, концентрирайте се. Уважаеми колеги, моля без диалог. Без диалог. Госпожо председател, моля да изгоните тези двама представители от залата, които сами се опитват да си провалят вота на недоверие. Господин Ганев, господин Костадинов, моля за моля тишина. Да ги изгоните и двамата квакащи. Господин Ганев. Господин Силвестеров, моля малко да се успокоите. Господин Ганев, моля за тишина. Силвестеров? Госпожо председател, колеги, българският национален интерес за нас от ДПС ново начало е ясен. И това е интереса на хората. А няма абсолютно никакво съмнение, че интереса на хората е България да бъде член на най-силния отбранителен съюз, а именно НАТО, който гарантира мир и който е гарантирал мира ни през последните 25 години в България, както и на Европейския съюз, най-проспериращия икономически съюз, без абсолютно никакво съмнение. Нашата външна политика, разбира се, е част от тези два съюза.
Но за разлика от колегите, които са вносители на вота, и разбрахме от изказванията, че така те имат някакви комплекси за слугинство, за подчиненост. В общи линии Фройд и Юнг тук се изказаха на трибуната многократно. Ние от ДПС Ново начало имаме самочувствието, че ние можем да участваме във формирането на тези общи външни политики. Както на НАТО, така и на Европейския съюз. И колегите, които се занимават с това в момента, се справят много добре. Точно така. Ние имаме като член на тези съюзи думата, когато се формират тези общи политики. И когато е необходимо, ние от ДПС Ново начало коригираме тези работи, така че те да бъдат в интерес на българските граждани и българските хора. Няма как да ви позволим, колеги, да отклонявате България от евроатлантическия курс. Няма как да ви позволим да отклонявате от пълноправното членство в НАТО, където ние сме ефективни, както и в членството ни в Европейския съюз и еврозоната, за което вие ще получите още и малко информация след малко. Но това, което виждаме в момента, и няма как да си затворим очите, е, че вие обслужвате в момента чужда външнополитическа доктрина, която не е българската, която е на държава, която не е приятелска, която е на държава, която ясно ни е определила и работи против българските интереси. Така че предлагам наистина да спрете да говорите за провала на българската външна политика, защото вие не можахте да изтъкнете нито един аргумент в тази посока. И ние няма да ви позволим от ДПС Ново начало да отклонявате България от евроатлантическия път, а от тук нататък, излизайки на тази трибуна, тъй като виждаме, че се мъчите да си запълвате времето с всякакви работи, които нямат нищо общо с темата, да започнете тук на глас, терапевтично, ние ще ви помагаме добронамерено. Виждам вашата агресия, която е резултат от безпомощност, да споделяте провала на вашите опити на Възраждане да отклоните България от външнополитическия курс. Колеги, ние ще ви помогнем да приемете това нещо спокойно и да не правите тук драмата си част от цялата зала. Благодаря ви. Има ли реплики към изказването на господин Анастасов? Моля, господин Анастасов, господин Ганев, моля за тишина в залата. Ако няма реплики, за изказване господин Хрисимиров. След него господин Ивелин Михайлов. Заповядайте.